Ако пиете кафе на празен стомах, наблюдавайте какво наистина прави то вътре във вас. Когато кафето попадне в празен стомах, то се втурва бързо. Няма нищо, което да го забави. Вашите киселинни сензори се задействат мигновенно, подготвяйки се за шок. Кафето предизвиква незабавен скок в стомашната киселина. Лигавицата се стяга и стените на стомаха започват да произвеждат повече киселина от обикновено. Кофеинът и кафеените масла дразнят стомашната лигавица, причинявайки зачервяване, подуване и усещане за парене отвътре. Кофеинът принуждава надбъбречните ви жлези да освобождават хормони на стреса, кортизол и адреналин, което ускорява сърдечния ви ритъм. Без хранителна защита, стомашната стена става по-уязвима. Дори малки капчици киселина се усещат по-силно от обикновено. Кафето кара червата да се движат по-бързо, изпращайки бърза вълна през храносмилателния ви тракт. Кофеинът навлиза бързо в кръвта ви, заливайки мозъка ви с стимулация и причинявайки нервност или треперене. Излишната киселина може да се изтласка нагоре, създавайки натиск върху хранопровода и правейки киселините по-вероятни. Последвайте ни, ако искате да научите още интересни здравни факти.